Ето, рибке. Ева, айде рибчици. Ето я рибичката. Ето я. Айде, гави рибке. Ето, малка игрива пъргава балканка. Ето я. Айде, гави рибке. Здравейте, скъпи приятели! Току-що пристигна едно менгеме, което си поръчах от Амазон и сега ще го разопаковам и ще ви го кажа директно първо време. Менгеменцето е около 100 евро. Намерих го в немския вариант на Амазон. Сега ще го отворя. Его е. Ето го менгемето. Идва в пакетче от найлон. И вътре има собствено чанте. Его е менгеменцето в чантенце. Малко кривичко изглежда от тази страна. Отварям го. Първото ми впечатление е, че леко ципа засича. Обаче, като го напъна малко, по-рязко и се отваря. Ето го. Ето му черкуляците в тази готина чантичка с джобчесци под едната страна и разделчета за инструменти, ако си го носите някъде. Може да си сложите совалки, инструмент за връзване на възли, вдевачки и тем подобни инструментчета. Tools. И тук е основата на менгемето. Затисната е тук в тази част. С велкро ленти може да се фиксира. Как точно, нямам представа. И ето ги черкуляците. Аз първо мислех да не го се пробвам да го сглобявам, защото ще дойде един приятел, той ще ми покаже, ще ми помогне, но нека да извадим. Его е, варианта е в червенко отгоре. Съм си взел. Ето как изглежда, с ротари функция е. Ушким, защото тук не знам така, що седи. Странна работа е. И после ще го видим с моят приятел. Това е люлката за мотивилчето, за бобината, така наречения бобин крейдъл. Добре. Тук има някакъв чарк. Да, това е задолу за закрепване. И имам 6 грам, с който да затягам. Тук има още един по-къс. И тук има също едни чаркчета. Гледайте, малко шибано седат така голички. Ето тук, затягащо винтче и някаква друг крепеж. Ще ги прибера тук, да не се изгубят. Добре, това е тук. С това съм отчаркуват. Няма нищо друго. Сега ще ги прибера обратно. Грам с крепежи, люлка за бобина. Това е на основата фиксацията с врътка и самото менгеменце. Някакво странно е такова, не знам. Дано да е готино, дано да бачка. Ще видим, ще разберем. Обръщам. Ето и основата. И тя има тук някакви две. Една е такава врътка, една вътре има. Две вътре и тая е излязла. Добре, това ще го навием. Да, тук се слага менгеменцето. Доста е тежичка. Отдолу има стопери, такива омекотяващи за сцепление, лепенки. Тежичко е това, да. Дано да не мърда много менгемето. После ще видим. Общо взето, надявам се да няма проблем, че съм левичар и да бачка еднакво както за лява ръка, така и за дясна. И после като го сгубим, тук може да си слагаме в тия гнезда главички и кукички. Тук готови мухи. Това е за сега. Като го сгубим, може и да заснема как връзвам някаква нимфичка. Нямам още впечатления. Трябва да го сглобя и тогава ще имам. Това е за сега. Да пробвам сега менгеменцето. Сега ще се опитам да вържа една нимфа. Ще вържа фазанова нимфа, за която съм си приготвил фазаново перо, ето такъв цвят. И ще използвам два вида дъбник, си ги умешам. Волфрамова глава, размер 3,3 мм и кукичка 16 номер, джик Дохико. Вкарваме си главата в куката, закрепяме си ги за менгеменцето. Я да е, добре менгеменцето. Екстра съм челюстите. Добре затваря. Екстра и на ротари функция. Предишното менгемен нямаше такава функция и сега ще се възползвам от нея. Конец, който съм избрал е Unitrad Camel 82 денира. Германско производство пише, че. Добре, започваме си. Навиваме конеца. Скъсваме си остатъка. Изграждаме си тялото на нимфата и фиксираме главата за куката. Като я фиксирам, аз си слагам рибинга, който ще бъде от мен на тел. Ето тук на парченци им, откъснато ще ми стигне. Ето рибинга и сега е време за фибрите от фазаново перо. Използвам за този размер кука около 5 фибри. Това смокче ми е достатъчно. Правим опашката по стандарт, дълга колкото рамото на куката, горе-долу си измервам.
Скрепям я. Уверявам се, че е отгоре на куката. Правя втора врътка и си нагласявам дължината за последно. Трета увивка зад тялото и започвам да дооформям тялото. Правя последни оформяния, тъй като след това ще навия фазановото перо. И затова трябва да съм си изградил тялото преди това, от конец. Ето го. И сега започвам да си увивам фазановото перо около куката. Трябва да бъде равномерно. Фибрите не трябва да се застъпват колкото може една върху друга. Така до края, след което прикрепям с конец 2-3 намотки отзад и една-две отпред. И отрязвам остатъка от фазановото перо. Ето. Сега ще възползвам това функцията на моето менгеме, за да навия рибинга. За тази цел си правя един завършващ възел за подсигуряване. И си поставям бобинката на така наречения бобин крейдъл. Хващам си рибинга с едната ръка и започвам с другата да навивам с менгемето. Да, определена доста по-удобно с ротари функция, отколкото на ръка. Равномерни навивки, около 5 на брой. Сега да видим, взимаме си бобинката, отместваме бобин крейдъла и сега прикрепям рибинга с конеца, за да го фиксирам за куката. Много 2-3 намотки отзад, 2-3 намотки отпред. И освобождавам остатъка директно с късане. Ама по-добре да използвам и ножичка. Добре, навили сме вече и рибинга. И сега време да сложа дъбинг. Да оформя хакала. Както ти казах, два вида ще го мешам, за да го направя някакси по-интересно. Съвсем малко взимам от този зеленикъв и съвсем малко от този тъмния. Горе-долу пълнов оттенък вадят и двата, като един е доста по-светъл, другия е доста по-тъмен. Ще видя какво стане, като ги умешам. Може би ще ми е много този материал. Ще добавим, ако се налага. Ще започна с малко количество. Да, това е напълно достатъчно. Ето е нашата нимфичка. И сега си правим завършващ възел. Отрязваме си конеца. И ето нашата нимфа. Е готова за бой. И утре отивам да я изпробвам. Ще си направя няколко различни размера с няколко различни по цвят волфрамови глави. Тази е медна, ще направя черни, ще направя сребърни. Други нямам като цветове за сега. Моят приятел ме посъветва на реката, която ще ходим да ги тестваме, 3 мм и 3,3 мм глави да използвам. 16 и 18 номер куки съответно. И това е, и утре ще ги пробваме. Да бачкат. Ето я нимфичката. Фазанова нимфа на елементарна. Ето, че вече сме на реката, на терен, за да изпробваме нимфите, които си вързах аз вчера и дали работят. Това е най-важното нещо. Дали ще работят нимфите, които си вързах сам. Ще разберем съвсем скоро. Ето първата рибка уловена на нимфа, която съм вързал аз. От валтърчето. Евала. Ето още една риба на моя нимфа, хваната от вездесъщия. С моята към, да, от вездесъщия Валтера. Ето, че работи. Това е с медната глава. Нимфата CM2. Ако работи линия, работи. Само ти не работиш. Ето още една риба на моя лична собствена нимфа, която съм си вързал сам. Ето най-после. Най-после и аз хванах риба на собствената ми нимфа, на нимфа, която съм си вързал сам. Благодаря на моя приятел Валтера, който ме научи. Да. Снимки. Аз си цъкам. Ето е рибчицата. Ето я. Айде, рибке. Евала. Айде, рибчице. Айде, рибке, бягай си. Ето още една рибка. Айде, рибке, бягай. Да проверим и ние тук нещо ще стане ли. Или тези нимфички ще са прекалено лекички за този бързай. Сега ще проверим. Доста бързичко се движат, може би ще трябва да сложа по-тежки глави.
Може и да стават. Ето я рибката. Ето я, виждате. Супер рибка. Ето я рибичката. Ето я. Хайде, бягай, рибке. Отново на моята нимфичка, много съм щастлив. Продължаваме, може и да хванем още някоя рибичка. Ето я. Само че се откачи този път. Продължаваме. Ето, пак отново се откачи от дяволите. Днес около 5 или 6 рибка ми се откача. Но така е, при риболова без контри на куките е доста често срещано явление да ви се откачи рибка, няма как. Оп, ето я отново рибката. Ето я, откачи си се самичка. Нямаше нужда да я докосвам. Ето я рибата, ето я отново. Ето я, малка игрива пъргава балканка. Ето я. Отново на нимфичката си М2. Фазанова нимфа. Айде, бягай, рибки. И още една дива балканка. Тази може би е най-добра от всички. Тази, да, като че ли е Не. Имаше една по-добра. Горе-долу такъв размер са днес рибките. Изключително красиви, пъргави, борбени, натискат. Ще потопа. Тази е малко по-хубава, обаче се е хванала и за опашката. Да. Изключително емоционален момент за мен, тъй като за пръв път през живота ми хващам риба на произведена от мен лично нимфа, тъй като съм кьопав в ръцете. Беше доста трудно да стигна до тук, но с постоянство и с много важните уроци от моите приятели успях. Справих се. Благодаря на Валтърчето за ценните съвети, които ми дава постоянно. Защото иначе ще хвана дедовия. Не можах да снимам и така.